всичките английски затвори, като са открили новата земя, всичко, що е затворник и осъдено на смърт, всичко там е с корабите при нас. Руми, само видео ми работи. Това се е документирано. Руми, само видео ми работи. Хубаво, прави снимки. Как е да ме снимаш поне на истинския вход на пещерата? Където е... Това е само на видеото, това е лошо. Къде съм? Все едно, че влизам в пещерата с един елен на гърба. Там начин на Снежанка, много ме впечатли входа на пещерата, и поляни така, значи, там отвънка са излизали. Виж, има време за една цена. Ай, тук има още 3 човека, майче. Да. То всички заедно ли трябва да влизаме?